Здравейте, приятели! Аз съм Александър и добре дошли отново в моят канал. В днешното видео ще разгледаме периодът от българската история между двете световни войни. Затова нека да започваме. След края на Първата световна война България е сред победените страни и е принудена да подпише един от най-унизителните договори в своята история – Ньойският договор. Подписан на 27 ноември 1919 г., той налага тежко военно ограничение. България губи западните покрайнини в полза на кралство на сърби, хървати и словенци, по-известно в последствие като Югославия, Южна Добруджа в полза на Румъния и Беломорска Тракия за Гърция. Страната остава без излаз на Бяло море, нещо, което се възприема като национална трагедия. Освен това, армията е ограничена до 20 000 души. Забранено е притежанието на тежко въоръжение, а България е задължена да изплати огромни репарации. Тези условия водят до сериозна политическа нестабилност и растящо социално напрежение. Именно поради тази нестабилност през 20-те години в България се засилват крайните политически течения. Комунистическото движение набира сила, а властта се опитва да го потисне с сила. Това довежда до едно от най-кървавите събития в новата българска история – атентатът в църквата Света Неделя, състоял се на 16 април 1925 г. по време на опело на генерал Константин Георгиев. Група комунисти, свързани с военната организация на БКП, взривяват покрива на църквата. В резултат на атентата загиват над 150 души, включително висши офицери, политици и цивилни граждани, а стотици са ранени. Това е най-кървавият терористичен акт в българската история. В отговор властта организира жестока разправа с комунистите. Следват арести, изтезания и екзекуции без съд, а самата комунистическа партия става незаконна. Политическото напрежение обаче не намалява. През 30-те години в страната се засилват авторитаризмът, а недоволството от партиите и корупцията води до военен преврат на 19 май 1934 г., организиран от група офицери от организация Звено с подкрепа на армията. Извършват преврат и установяват диктаторски режим. Парламентът е разпуснат. Политическите партии са забранени. Властта е централизирана. Въвежда се държавен контрол върху медиите и се правят опити за модернизация на държавната администрация. Въпреки че превратът е представен като опит за стабилизация, на практика това е началото на края на демокрацията в междувоенна България. На 1 март 1941 г. България слага край на неутралността си и се включва във Втората световна война на страната на Тристранният пакт, състоящ се от Германия, Италия и Япония, заради обещанията на Съюза за връщане на всички изгубени територии. България получава отново Южна Добруджа от Румъния с Крайовската спогода. И ето така България официално се включва във Втората световна война, а именно това ще разгледаме в следващия клип. Благодаря ви, че останахте до тук. Чао от мене и до нови срещи!